Ако се видиш, ще се гледат филмче как сме се претепали. Ама търси си това, бе. Чакай да включим скорост. Каналчета. Къде са? Ечки. Да, от тук. Как сме супер. Какво? Дръж се за ръчката. Що? И как що? Сега ще видиш то. Ма съм се вързала с колана. Тя голяма мацуна има, бе. Много. Сега между Тя другото сега пак ще поднесе. пускам на бавна скорост. Ако... Демек на двигател, не само на спирачка. Ема тя не ще се обърне, няма ли се обърне, ако е само на спирачка? Ама ще се хлъзга. Повече. Че сбегахме от пътя. Она там. Искам с муцуната надолу да я карам. А той е тук. Чакай да ти на една страна да следиш какво. Ще се обърне. А. Ето изправихме. Качвал ли си се на тия деца скоростните влакчета и такова? Не. Не искам да се качам. Това ми харесва повече. Слезнахме. Това, че е по-бавно. Да. Но това, като се спускаш надолу, червата ти отиват нататъка. Добре. Не можахме да си идеме с друга кола.